Добър вечер, уважаеми зрители. Отново е събота, а вие сте с нашето предаване Студио 18. И днес ще се опитаме да ви представим, доколкото е възможно, разбира се, актуална гледна точка върху въпросите, които ви вълнуват, а те определено ще са свързани отново с пандемията от коронавирус и нейните отражения. Ще си говорим с различни събеседници, разбира се, но и да искаме, и да не искаме, това е нещото, около което в момента се върти света. Сега, казвам добър вечер на моя колега Стефан Иванов, който отново дигитално участва също в студиото. Здравей, добър вечер, уважаеми зрители. Добре дошли отново на територията на Свободното слово в Студио 18. Да започнем от няколко неща белязаха по-скоро тази седмица, но започвам с това, което определено предизвика най-много коментари – депутатските заплати. Може би зрителите, които са ни гледали миналата седмица, си спомнят, че ние започнахме този разговор. Съвсем умишлено не го довършихме, защото предстоеше окончателната дискусия и гласуване в българския парламент. Затова сега ще си позволя аз да кажа няколко думи от свое собствено име, защото вече започват прекалено много да ми идват тези късания на ризи и тези всичките демонстративни разпоредби, които се приемат. Разбира се, това, което ще кажа, няма да е популярно. Много от хората ще кажат, че не са съгласни с него. Но винаги да съм на така позиция, която не винаги е споделена, така че не се притеснявам. Важно е да вярвам в това, което говоря. Ще дам един пример със себе си. Когато бях общински съветник в Столичния общински съвет, в продължение на 3 мандата, аз никога не съм работил на друго място. Съвсем умишлено прекъснах своето работно място, за да мога да се отдам изцяло и единствено на работата си, която съм вършил, и мога да кажа с ръка на сърцето, че съм я вършил достатъчно съвестно. И сега задавам въпроса: от какво да се издържат тези хора, ако те нямат друг доход, освен този? Да, сигурно голяма част от хората ще казват, че има много народни представители, които имат фирми, доходи от тук, от там. Сигурно. Но не е ли по-лесния, не е ли по-умния вариант да се направи една препоръка, да се препоръча на всеки един да дари това, което той самия може да направи? Аз съм сигурен, че има депутати, които ще даряват много повече, отколкото собствените си заплати. Но това надцакване на тема популизъм, кой ще даде повече, кой ще даде по-малко, ми се струва малко по-късно и някак си лишава и цялата идея от одухотвореността, която трябва да носи едно дарение. Знаеш, аз по принцип съм съгласен с теб, то ти знаеш добре, не? Но този път според мен това беше необходимо, защото някакси народа искаше да види как се самобичуват депутатите в парламента. Много е тъжно това наистина, обаче за огромно съжаление, поне според мен точно това правим. Ето ти спомена за Общинския съвет, сега и аз ще кажа за моя случай в моя Общински съвет. Откакто е започнала кризата, се появяват различни хора, които непрекъснато в така общественото пространство призвават всички общински съветници да си даряват заплатите. Те, нашите заплати, между другото, в Елин Пелин са наистина доста малки. Тоест, размера на дарението няма да е голям. И аз запитах всички тези, които така призовават. Всъщност искат да гледат всеки ден отчет за какво сме си дали заплатите, за какво сме ги дарили. Или просто е така, защото винаги искат да сме лоши. При което бях залят, нали? Аз им казах, че ако публикувам отчет, защото истината е, че не само аз, а наистина голямата част, много бързо си дарихме тези заплати. Те, пак казвам, обаче са много малко. Т.е. те сами по себе си не могат да бъдат полезни да свършат работа. Но ако почнем да обясняваме, ние си давахме заплатите за това, ние си давахме заплатите за това, то тогава се губи смисъл от това още да ги дадем. Но хората едва ли не искаха по този начин ние да сме виновни, нас да накажат заради това, което се случва по света. Аз си мисля, че същото е с парламента. Хората едва ли не искаха точно това да се случи. Да накажат депутатите, лошите, те да оберат негативите за всичко и затова да останат без заплати. И пак не са доволни, въпреки че стана. Нека тогава се премахнат заплатите изобщо. Нека тези длъжности се набрават обществени. Нека заплати няма. За да може тогава да се разбере, че всъщност, когато отидат тия хора там, те отиват за да работят на полза роду. Значи не може ти да задължаваш един човек да прави дарение. Той или ще го направи както иска, или няма да го направи. Но нещата вече са се случили. Аз разбирам, че има нужда да се покаже някаква съпричастност. Направена е тази съпричастност. Слава Богу, правят я много други хора.
така или иначе се случило, но според мен имаше начин, по който да се случи много по-добре. Изобщо нищо задължително в този свят някак си не звучи естествено. Така и това самобичуване доброволно пред камерите, това надцакване на парламентарната трибуна, както имаше един майтап такъв, се обещава или ще се дава. Горе-долу беше малко сватбарска тази картинка. Но слава Богу, се един депутат предложи да се плащат по 1000 лева за това, че работят. Защо не по 2000? Да, доста куриозни бяха тези дебати. Аз съм съгласен с теб. Но да поговорим... Сега искам още веднъж да кажа, обаче, че идеята това нещо да се случи. Пална. Самия факт, че има хора, които проявяват инициатива в рамките на тази криза да помогнат, е добра. Но както винаги дявол е в детайлите и не биваше да става по този начин, защото наистина има начини, по които по-добре може да се направят тия неща. Знаеш, че обикновено, когато се дарява, трябва да се дарява анонимно, без да те гледат хората, без да изпъкваш. А то какво се оказа всички депутати, че и президента се включи, той от кой месец дарява, он и от кой месец дарява. Това стана леко пошла история, дори и тези, които са искали да стане добре, според мен не са много щастливи. Аз бих искал да погледнем точно този въпрос и от друга гледна точка. Има нещо, което много ме дразни в нашата народопсихология. Ние винаги обичаме да правим сметка на някой друг. Не знам дали си забелязал, но има ли обществена личност, без значение какъв пост взема, без значение каква отговорност взема, винаги в общественото пространство някой му прави сметка за това за какво трябва да си харчи парите. Да, това е така. Ние сме го обяснявали и друг начин, то психолозите, да ние не го обясняваме с това, че обикновено човек е по-лесно обяснява собствените си неблагополучия с другите хора. Много по-трудно е да обясниш, че за част от нещата, които не са ти позитивни около тебе, имаш и някаква вина и ти. И това е нормално, може би. Човек винаги търси по-лесното обяснение. Така че няма нищо изненадващо в това. Така сме почнали темата за парите, да продължим с едни други средства, едни милиони, които бяха дадени от Българската банка за развитие, уж като подпомагане на бизнес, но то се оказа, че отиват в една колекторска фирма. Да поговорим за това малко. Как оценяваш поредната уволнена глава по време на пресконференция на брифинг? Тук има няколко неща за коментар. Първото е, че тая глава прекалено много се задържа там, където не е мястото, и в този смисъл нейното падане е нещо положително, дори закъсняло, много закъсняло. Факт, абсолютно. Имаше страшно много неща в миналото, които да разровим, но със сигурност, ако хората се поинтересуват и влезат в Google, изпишат това име, със сигурност ще видят много скандали, които са се случвали преди време, колко пъти му иска на оставката и по какви различни поводи. Само да напомним, че всъщност това трябваше да бъде първия финансов министър на ГЕРБ, но заради скандала с регистрирането на офшорките се появи Симеон Дянков. Тоест, този човек е неизменно свързан с ГЕРБ от самото начало още. Той в неговата защитна теза го казва изрично. Той специално наблегна на това, че продължава да бъде лоялен на ГЕРБ. Той каза още нещо, че всичките тези неща са се случвали със знанието на надзора, със знанието на заместник министър и така нататък, на хора, които са абсолютно политически фигури. Тоест, тук няма някаква изненада, тъй като самият Мавродиев това си го казва. По-циничен е обаче другия въпрос, че хора, на които се дава да се стопанисват пари наистина като обществен ресурс, правят без въобще обществото да разбере, оказва се, че без да разбере дори и премиера, в това отношение аз повярвам, че е така, си докарват абсолютно законно по няколко стотин хиляди лева месечно, господин Тоцев, месечно. Тъй като се оказа, и аз съм сигурен, че това е само началото на бурята, че има няколко дъщерни дружества, които са създадени, 100% собственост на Българската банка за развитие, в които управителните органи на тези дружества имат едни доста солидни заплати. Управителните органи неизменно присъства господин Мавродиев. Разбира се, не само и той. И накрая, ако се тегли чертата, ще се окаже, че този златен на държавата чиновник взима много повече, отколкото заплатите на премиер, президент, сигурно няколко общински съвета, включително и най-големия столичния, взети заедно. И тук няма ли някакъв дисбаланс в общественото отношение по тези въпроси?
Обществото беше напълно заспало, когато откраднаха 4 милиарда лева от КТБ. Продължава да спи по този въпрос. Обществото беше напълно заспало, когато искаше да се открадне по времето на МДСВ да се направи една дългосрочна концесия, уникално грабителска на автомагистрала Тракия, ако си спомнеш това нещо. И това почти беше се случило. Обществото по принцип проспива, и това също сме говорили с тебе, големите удари. Обществото се влежда в 20-30 лева и в някакви такива дребни неща. Така че времето за случване на правилните неща винаги е добро. От тази гледна точка съм сигурен, че това нещо е положително решение. Добре, аз бих дал и още един пример в тази връзка, разбира се, говорейки за заплатите. Мога да разбера защо Пето той е във връзка и с депутатите. Защо наистина искаме да линчуваме тези, за които гласуваме, тези, за които гласуваме доверие да определят нашата съдба, искаме да ги принудим едва ли не да живеят в мизерия. Наистина не го разбирам. Аз ще ти дам един конкретен пример в нашия общински съвет. Имаме няколко учителки в съвета, но с една от тях си говорих. Тя общо взето беше на прага да напусне малко след клетвата, казвайки следното. Получаваме ниски заплати, реално нямаме възможност като опозиция, кой знае колко да влияем, но където и да отида, едва ли не ме наричат, че съм хрантутник на системата и че всъщност едва ли не ние сме вредни за обществото. И тя каза, аз не искам да бъда вредна, не искам да ме третират по този начин, и беше на път да се откаже. Разбира се, намери си ли в себе си, продължи, но не мога да го разбера защо е това, всъщност тази злоба, нали, да се изкараме едва ли не. Не може да се обясни това нещо, тъй като то не е свързано с богатство. Някой каза, понеже все още не сме достатъчно богати българите. Не е точно така. За съжаление, това недоверие в много от случаите е заслужено на голяма част от фигурите, които са на политическия небосклон. Те са направили толкова много глупости целенасочено, умишлено, че е нормално да има такова недоверие. Но също така несправедливо е това доверие да бъде налагано като кълъп към всички. Това демотивира и малкото нормални и почтени хора, които искат да направят нещо, за да променят нещата в положителна посока, да се занимават с политика. И в крайна сметка ще останат тия, за които няма никакъв проблем, не просто да не взимат заплати, а дето се шегувахме с теб да дават по 2000 лева, но да си разпределят под масата едни милиони, за които никой няма дори да попита. Да, за съжалението до това води популизма и това мразене на управляващите. Само за Мавродиев и Българската банка за развитие, щеше ми се само да обясним на хората за какво е тази банка, защото съм сигурен, че те я чуват и я свързват само единствено с скандали. Идеята на тази банка е всъщност да се осигуряват нисколихвени кредити за микро, дребни и най-много средни предприятия. През последните години обаче тази банка си позволява да финансира само големи предприятия, такива, които получават големи обществени поръчки, големите инфраструктурни проекти, които строят в строителния бранш, доста сериозно финансиране има. Тоест, една добра идея е тотално опорочена от тази банка. А нужно ли е да напомня, което също беше казано в нашето предаване, че именно през тази банка бяха насочени тези стотици милиони за помагане на хората и на фирмите в положението на кризата, породена от COVID-19. Да си спомняме ли, че когато ние говорихме за всички тези неща и го говорихме не защото персонално Мавродиев или някой друг е бил начало, защото моделът е сбъркан, тогава отново не се намери никаква обществена реакция за дебат по този. Да, да напомним само, че всъщност да обясним, че надзорният съвет на въпросната банка, тя е който сменя нейното ръководство. Той е съставено от въпросния замминистър на икономиката, за който вече споменахме, и още няколко такъв тип фигури. Тоест, тезата, че виждате ли, управителният съвет е много лош и той не изпълнява добре държавната политика, и затова си имаме и надзорен съвет на тази банка, който от изцяло политически назначени хора, които трябва да следят точно за това, те не са го правили. И случая, след като уволнявам, аз мисля, че не само управителният съвет, който вече е сменен, ами трябва и надзорният съвет да бъде сменен. Ако вече не е направено това нещо, аз мисля, че след реакцията на премиера това нещо се е случило, без значение доколко в общественото пространство това се е разчуло. Да, ами аз ти благодаря за това. Така видяхме ние тази седмица, която беше, смея да твърдя, отново наситена с изключително много събития. Разбира се, те по една или друга причина са провокирани от пандемията с коронавируса, но
В такива моменти сещам за това китайско проклятие, което казва, проклинам те да живееш в интересни времена. Нашите определено не са скучни. Останете с нас.